Здравейте на всички, аз съм Fight Expert и е излязла най-твичката, а ние сме FightX TV. Ето я, най-твичката. Да поотворим няколко честа. Сега, хора, да донейтем само. И ще ви кажа защо съм пуснал този епизод. Имаме Legendary Chest, който няма да успеем да закупим. Това, че няма гемове. Аз не вкарвам пари в играта. И сега се прецакахме. Лошо. Не беше да го пускам. Трябва супер сел да направят, да можем да кенсълнем. Но без повече прекъсване да ви покажем защо влизаме тук. Това е нашия стат сериал. И сега ще го реквестнем, без да ви показвам какво ще видите. Който иска може да предложи какво ще има. Но може и да няма нищо. Може само да се шегувам с вас. В коментарите пишете какво може да има в моя профил. Добре, лагна. Добре, що му лагна? Ще направим ето така. Вече взех Silver Chest и сега ще взимам легендарния. Отново, хоп, една секунда. Влизаме в Clash Royale и ще разберем дали Stats Royale е прав. Тук ще направим една битка. Пускаме звука и почваме. Хора, това не го сутра към възва. Електрото не го пуска на защита. Но в никъде не е ето. Той спира също с електро. Няма защита. На 10. Запаме ги. И пушваме с хвала. За това не го извадих. И тази бомбика. Благодаря. Без минус на нашия. Електроспирала кулата на забълга. Ще пълнува електро. Тялото на да ги покуша и запълним. Това се очертава за глухора. Тук на епизод ще стане малко по-дълъг, който няма да излее. Между друго, скъпи си грефиард в шопа. След малко може да ви покажа. Директен дълъг. И се взимаш. Ще след стилото е най-простичен. Добре. Добре. Никой не получава документа.
добро хокай да расте да удари, което много добре. Не излез. Човешка физика. Да. Какво ще стигнеш? Текай, съм целта. Така да е тук се запнем много криво. Този запнал се да реши всичко. И как да филма тук Тетрис казваме. Или Фризър. Ну да. Тук ще такива. Не да ми Тетрис. Вау. Тук се изравнява резултата. Это не добро. Запомни. Да, добре. Печелим. И сега да видим легендарния тест. Ето го! Ето го, хора. Един скриншот. Заспаем. Ето го. Два легендари чисто в един ден. И то точно право в нашите ръце. Добре, да видим как не се скупите. Ето го и Graveyard дека, върху който работя. Кажете някой Graveyard дек, защото не мога да играя с Graveyard. Между другото, Graveyard няма да го използвам много, но все пак ако има някой добър дек за Арена 10, ще е чудесно. Между другото, скупите отново се завръщаме. От 3200 спаднахме много до 2950, но не сме спадали арената. Легендарен чест. И хора, мисля това видео да бъде краят на това видео. Абонирайте се, вижте клипа или може да направим още нещо. Между другото ще опитам да пресметна към колко ще бъде готов легендарния чест. Ако вече 8 минути спомняха, остават 3 часа да го кажем. Към 4:30 утре ще бъде готов този легендарен чест. Готов за отваряне. И между другото, отново се връщам в Stats Royale. Тук да премахне някои неща. И ако искате, мога да... Как да го кажа? Да снимам и на Clash of Clans. Не, че съм много развит. Хора, ако искате, с легендарния чест ще опънем Magical и Super Magical, или директно да го отваряме в следващия епизод. Предложете в коментарите. Ами аз бях Fight Expert и ние бяхме FightX TV. Абонирайте се, харесайте видеото и до нови срещи.